Мой гост е Борис Милчев, общински съветник в София от Демократична България. Разбира се, ще говорим, господин Милчев, за това решение на Конституционния съд и за това, което вие казахте, че е абсолютно необходима бърза промяна на закона за устройството на територията. Но поискахте да коментирате и това, което става с автомагистрала Хемус. Ние като говорихме с Чобанов, аз казах 1 милиард. Разбира се, не са откраднати 1 милиард, но това не е ли сумата за цялата магистрала, която се отделя? Финансовата част е следа периферно, но доколкото разбрах, това всъщност е за цялата магистрала, сумата, която е дадена. Да. Искам един друг аспект за строителство, както на магистрала, така и на обществена инфраструктура. Това са язовирите, част от железопътната инфраструктура. Оказа се, че са строени без строителни книжа тези обекти. Значими обекти на държавната инфраструктура. Пак ще кажа язовири, пътища и така нататък. По сега действащия закон, тези обекти би трябвало да се премахнат като незаконни строежи за сметка на извършителите. Разбирате какъв включително финансов удар върху държавата ще представлява това нещо. И това е още един тежък въпрос, който трябва да намери пак законодателно решение. Пак казвам, по сега действащия закон всичко това трябва да бъде разрушено и премахнато. Да не говорим за Кея, който е на Росенец. Кея... Там той е незаконен строеж, но не, за това не от тази значимост, за която говоря, за инфраструктура, язовири, включително опасни съоръжения за населението, без проекти, без разрешения за строеж. Иначе КС е типичен случай незаконно строителство. Там има някои хватки, с които се опитва да го изкарат, че не е строеж и така нататък, но това е конкретен казус. Кажете за това решение на Конституционния съд, което е особено важно за всички, които желаят да строят и да живеят нормално в големите градове и най-вече в София. Защото, например, там в квартала в полите на Витоша, в който живее и кметицата Фандъкова, прословута Малинова долина, има страхотно луксозни блокове, постройки, но няма улици. Има кал, има кочина. То не е важно, вие казах, само за хората, които искат да строят. То е важно за хората, които искат да живеят нормално в населените места. Трябва да има нормална инфраструктура, както транспортна, така и социална, така и паркови градини. Това са неща, които се видя, че нашите общини, а е дори най-богатата от тях, Столична община, по една или друга причина не осигурява. И, както се каза, колая му се намери от Столична община под натиск на очевидно измислено от архитект Здравков решение и под натиск и на госпожа Фандуков в Народното събрание, се приеха едни 10 поправки в Закона за устройство на територията. Това е без ангажимента на Столична общински съвет, даже без знанието на Столична общински съвет, е тази инициатива на кмета и на главния архитект. Тези 10 поправки мен ме изненадаха чисто професионално, защото освен, че са необясними от правната доктрина, те са трудно обясними и със средства на обикновената човешка логика. Много зле е направен проект. Няма значение това все пак. Конституционният съд се спря само на две от тях, защото с тях беше сезиран. Всичко, което сега каза Конституционният съд, беше многократно обяснено на народните представители от обществени организации, включително и във ветото, което наложи президента върху тези текстове. Аз от над 20 години участвам в работа на Народното събрание като експерт под различни качества по тези въпроси. Наистина за първ път присъствам на такъв начин на взимане на решение. Ще го нарека едно невменяемо мнозинство. Беше като разговор в телевизор. Просто решиха и го направиха без да изслушат никакви аргументи, даже без да чуят никакви аргументи. Тогава защо? Защо го направи? Няма обяснение за това. Няма обяснение за това. За всички това решение на Конституционния съд не е изненада за никого. Абсолютно всички становища, които изиска Конституционния съд по време на за делото, бяха отрицателни, с изключението на едно становище, макар и така извън система потвърдена на Конституционния съд от архитект Здравков. Беше абсолютно очаквано това нещо. Защото обяснете на по-широката публика. Идеята на общината беше, че ако имаш парцел и искаш да бъде прокарана една наистина достойна улица с ток, канализация, природен газ и така нататък, трябва да дариш част от имота си. Това ли е? Защото архитект Комитова беше в това студио и общо взето тя така добро само да го обясни. Какво предизвика този ексцес?
Разбираемо ти да предоставиш част от собствеността си, защото собствеността на твоя имот се повишава многократно. Това, което всъщност гласува Народното събрание, че не само твоята собственост трябва да се дари, а едва не трябва по протежение на улицата, образно казано, съберете всички, нали, като някакво ТКЗС и всички изведнъж да вземете това решение. То не е ли логично? Защото само един ако даде... То е логично, но не е осигурена процедура за това, не е осигурена реда за това и съда казва безсрочно ограничаване на правото на собственост. В Столична община, където има голям инвеститорски интерес, има големи строителни компании, голям ресурс вече, и възможно тук там е някъде да се избута такава процедура. Но в малките населени места това означава тотална, перманентна строителна забрана. Така че това решение се взе и без смисъл за малките общини. То се взе от конкретни казуси в южните територии на София и никаква мисъл на национално ниво, а в крайна сметка се измени не закона за София, за Столична община, а закона, който действа във всички наши общини, включително обезлюдяващите се. Какво вие казахте, че това, което трябва да бъде направено веднага от новия състав на Народното събрание, да бъдат приети тези промени в закона за устройство на територията, които се готвят, доколкото разбирам. Те са готови. Ще обясня какви биха били последиците, ако нищо не се направи. Те са казани в общи линии в особеното мнение към решението на Конституционния съд. Трима съдии са изразили особено мнение. Действително, отмяната или прогласяването на тези текстове за противоконституционни освобождава възможността да се издават разрешения за строеж за сгради, които не са и нямат възможност да бъдат свързани с мрежите на обществената инфраструктура. След година-две това би могло да има наистина много тежки последици за населените места. Едва ли не някакво развитие на населените места от типа на фавелите в Бразилия. Mm-hmm. И тук Народното събрание е длъжно в кратък срок да уреди последиците от това решение на Конституционния съд. Тъй като се очакваше решението в тази насока, още почти след встъпването на длъжност на служебния кабинет, преди архитект Комитова се създаде работна група, която обсъди и подготви законопроект, който решава... Какво ще се промени? Първо, принципа, който трябва да се следва, това е принципа на солидарността между членовете на общността. Всеки трябва да даде, за да получи. Този принцип не е противоконституционен. Тук няма отнемане на собственост, защото хората, които дават в тяхната имуществена, настъпват единствено положителни последици. Т.е. увеличава стойността на тяхната собственост. И те получават един куп блага, да не ги изрежем, комунални услуги и прочее. Идеята, тя не е нова, как се казва, няма да открием топлата вода. Подобни регулации действат почти цяла Европа. Ние на времето сме реципирали от Германия. Става дума за възстановяване на един правен институт, наречен странно на днешния български звучащо, улична тегуба. Той беше много прибързано отменен. Обяснете го с две думи. Уличната тегуба е регламентиран ред, който администрацията осигурява процедура, именно за това предоставяне на собственост и получаване на комуналните услуги. Тъй като това до сега не беше регулирано. Не, не. Тоест ти даваш, но не е сигурно дали ще получиш. След 98 година изцяло беше прехвърлено този процес на отчуждаване, възмездно отчуждаване. И сега съвсем логично е кмета на общината, макар и неосъзнато, си казва, къде е справедливостта аз да плащам, след като освен, че ще платя тези пари, общността, общината, повишава многократно и стойността на човека, на който се плаща. Кажете ми с две думи, и така завършваме, тъй като много пъти сме коментирали в това студио Златен век. Какво става? Чакат там, се изборите там, нещата са от една гледна точка забавни, от друга гледна точка печални. Но най-сетне се води спор по същество. Води се спор дали има разрешение, дали има право да се строи. Този спор къде е? В съда? Той е в съда. Дирекцията на Национален строителен контрол тръгна да спира строежа и тук нашия съд направи нещо необичайно, което не е правено никога. Т.е. пак имаме по повод на артекс, откритие в правната доктрина. Спря строежа по един необичайен начин, да не влизам в подробности. И в момента се чака решението на Първоинстанционния съд. Добре, много ви благодаря. Тези промени в закона за устройство на територията трябва да влязат веднага в новия парламент. Да видим той дали ще стигне до тях. Дано. И дано да не бъдат същите, които гласуваха, как казахте, като в несвяст. Просто не... Непонятно беше за мен, да. Как го направиха? Колко тактично казвам. Това беше Борис Милчев, общински съветник от Демократична България в София. Продължавам пряко от Мюнхен с Мирослав Тодоров, след това с Бояна Ушева, преди това реклама.